Здравейте, скъпи приятели! Здравейте, скъпи свети! Божият мир, благословение да бъде на вас, скъпи приятели, и Божието спасение, благодат да бъде на вас и на вашите близки. Днес искам да поговоря относно най-големият експерт, най-голямата личност на цялата Вселена и на духовната част, на духовния свят, Исус Христос, спасението, което е в Него, и Създател на цялата Вселена. И преди 2026 години Исус Христос, Господ Бог, сам Бог, слиза на земята, за да сключи договор с човекът и да му даде светлина, и да му даде благословение, да му даде спасение. И тази жертва, която беше, тя беше за всички. Да научи хората как да обичат, да научи хората как да служат, и че още повече за човечеството, за светът се управлява от духи. Светът се управлява от духи и още повече за човечеството стои духът на дявола. Затова, че ако някои от вас са изненадани, това трябва да се знае. Хората не се управляват сами. Хората се управляват от духовен свят. Защото първо от невидимото е създадено видимото. Покайте се и вярвайте в Евангелието на Исус Христос. Който призове на името на Исус Христос, той ще се спаси. Бъдете благословени, скъпи приятели. Амин.